Как минава денят на професионалния спортист? Сега ще ви покажем какво представлява той за тенисиста Васко Младенов. Диляна Соколова и Николай Стайков посетиха дома му, отидоха с него на тренировка, а след това и в звукозаписно студио, където готви новия си музикален албум. Монтажът е на Александър Стефанов, вижте. Заповядай. Трябва да ви предупредя за нещо. Не ви гарантирам, че кучето ми ще ви хареса. Астра! Какво закусвам аз? Мога да ви приготвя една моя закуска. Много обичам извара, защото е богата на протеини и е много полезна. Има и много калци в нея. Извара, и за да е още по-полезно и вкусно, добавям разни интересни неща. Червен пипер, доста полезно нещо, дава и енергия, полезно и за храносмилането. Ленено семе, по-малко. Сусам, семки и малко орехи, примерно кашу за вкус. Как си? Здрав ли си? От кога не си играл? Тренираш ли? Кога ще играеш? В интерес на истината, последните 6 месеца бяха доста така различни, тежки за мен. Получих контузия, дискова херния, но след като се подложих на операция, минах възстановяването, рехабилитацията и сега мога да кажа, че вече съм си върнал физическата форма и се надявам да няма повече никакви здравословни проблеми на моя път. Много неща бяха преосмислени от мен като ценности, като цяло това какво искам да постигна в тениса и защо го правя. В такива тежки моменти си задаваш много въпроси, философски и житейски като цяло. Така че моята мотивация беше, че не искам по този начин да се сбогувам с тениса. Искам да се върна и да си докажа, че мога да постигна още някои неща. Целта ми е мач за мач да побеждавам, да печеля, да видя как се чувства тялото ми и се надявам да съм физически добре, за да мога да се представя на най-високо ниво. Това за мен е най-важното. Резултатите ще дойдат сами. Доста спомени, приятни спомени, свързани с тези трофеи. Това е регионалният шампионат на Ню Йорк, на North East Region. Цялата дивизия и област на Ню Йорк, най-добрите играчи се събират там от всички университети. И 128 човека основна схема. Имах възможността и щастието и късмета да стана победител в това съревнование и затова то е много специално за мен. Друга много така ценна титла за мен е тази в зала, държавното първенство в зала миналата година, където спечелих първо място за първи път в кариерата ми, спечелих държавното. Ето тази купа. Това беше зимата на 99-та година. Купата на тенис новини до 10 години в зала. Мисля, че това, което се опитват да наложат ITF в момента с ATP, те тръгнаха от една друга посока, която според мен не е тази, от която се нуждаят играчите. Защото според мен всичко трябва да тръгва от това, в какво се нуждаят играчите в даден момент. Те се нуждаят просто не от по-малко количество професионални играчи, защото добрите играчи на професионално ниво ще си останат пак толкова. Те се опитват пак да направят едно разделение, което да направи пътя от нулата до върха още по-труден, защото различни точки и различни турнири, категории не, просто трябва да направите така, че да вдигнете още повече наградните фондове. Може би направете малко по-малко турнири, но наградните фондове да са наистина доста повече. Не е нормално един човек, който е топ 200 да не прави пари от турнири. И точно затова черното тото прогресира и ще прогресира, докато не бъдат направени тези промени. Според мен просто организаторите на турнирите трябва да бъдат регулирани от ITF, за да има някакви мерки, с които, например, играчите да им бъдат поемано спането, да речем. Само ако им се поеме в спането и храната в хотела, това ще бъде огромна крачка напред. Огромна крачка. Защото всяка седмица организаторите на всеки един турнир правят невероятно количество пари, а играчите
колко? 85-90% от тях повече. Да, 85-90% от тях са на загуба, което не е нормално. Не е нормално един директор на турнира да прави сериозна сума от пари всяка седмица, всички участници, почти всички да са на голяма загуба. Това не е здравословно за тениса. В края на краищата те го правят така да им е удобно на тях. Уж да удовлетворят някакви нужди, така първични на някои тенисисти, да кажат, ето, ще има по-малко играчи, това ще бъде добре за примерно хората, които са в топ 300, добре останалите. Нали, знаеш, че в тениса бяха казали, точно те бяха написали ITF, една статистика, че има 14 000 професионални играчи. 14 000. Окей, от тези 14 000 в мъжкия тенис има едни 2500 човека, които имат ранкинг. Ако имаш ранкинг, значи вече си сравнително добър. Добре, сложно е да се каже кой е добър и кой не е добър, но ако си, например, 1000-1500, вече играеш сериозен тенис. И разликата между един човек, който е 900 или 1000 и един човек, който е 150 е минимална. Като ниво. А като пари вече е огромна. Федерацията, нейната цел е да разпредели пари и да даде на най-добрите си играчи подкрепа, финансова, всякаква, да намери спонсори. Може би да не е директно от парите от ресурсите на самата федерация, държавни ресурси, международни фирми, да вземе от тях пари и да ги даде на играчите си, които после да прогресират и да прославят държавата и федерацията съответно. И според мен това е много важно нещо, защото повечето забравят, че федерацията не трябва да работи само на детско-юношеско ниво, защото винаги във всички държави имаш доста добри, не обичам да използвам думата талантливи, защото не вярвам в талант, но доста умели момчета и момичета на по 16, 17, 18 години. В момента, в който стана 19-20, подкрепата от федерацията се изпарява. И те остават сами и не знаят какво да правят. Постигнали са нещо и изведнъж тази стълба под тях се руши. И те остават на това ниво и нямат възможност да пътуват, въпреки че играят тенис добре. И точно тук е ролята на федерацията да даде едно рамо, стабилно рамо на тези хора и да разбере, че щом са стигнали до това ниво на 18 годишна възраст, след 18, след 20 години трябва още повече да се вложи в тези хора, защото те вече осъзнато се свързват своя живот с тенис. Предпочитаю деньги зарабатывать иначе. А как иначе, раз тяжелый труд наш не оплачен. Идут ответы в тренировках и не в удаче. Сега отиваме на тренировка по тенис, да потренираме малко. Времето ни го позволява, чудесно пролетно време. След което стречинг, физическа подготовка и вечерно студио. Тренирам с, така на мое мнение, един от най-добрите млади български играчи, Тед Бачев. Много добро момче, изключително работлив и така техничен играч. Много е важно да намираш също правилния човек, с който да тренираш, за да можеш да балансираш нещата, да тренирате и двамата това, което се нуждаете взаимно. За мен лично в тренировъчния процес е много важно да се фокусирам върху детайлите. Детайлите на конкретни ситуации, конкретни удари, комбинации, които после да използвам в матча. Физически съм добре, мисля, че последните 4-5 месеца от рехабилитацията ми след травмата си дадох така една положителен резултат и мисля, че това се усеща на корта и вече смело мога да кажа, че се чувствам добре физически, което ми дава надежди. Аз не го приемам по такъв начин, че съм отсъствал и сега се връщам. Според мен трябва малко по-спокойно да се приемат тия неща и гледам на това все едно, да, един проблем здравословен, с който се преборих и сега отново почвам да играя турнири. Мисля, че единствената разлика ще бъде, че просто отдавна не съм играл турнири и винаги първите турнири са малко имаш малко повече предизвикателство психологическо, но това нещо се преодолява, това е нормално.
с дълги години все пак съм го правил, ще го направя и сега. Начините за възстановяване са стотици и тук вече е въпрос на индивидуалност, на индивидуален подход. Това, което ти отива на теб, това, което работи за теб най-добре, това е и ключа за успеха към теб. Тоест на някои салоната им действа добре, пък студеното не им е благополучно, на някои масажите най-добре, на трети пък някакви стречинги, йога. Да, съм пробвал някои различни неща и в края на края ще се опитам така да намирам нещо, което ми въздейства най-добре лично на мен. Което? Комбинация от неща са масажа, стречинга, хранителните добавки, правилния начин на живот, като хранене, като сън. Тези неща наистина са важни и влияят на представянето ти. Най-готините студия се намират в така най-забулените места, задъмени, които можеш да си представиш. Никой няма да ги намериш. Страдают, любят и убивают. Все понимают, что без них существовать невозможно. Но когда их очень много, надо быть осторожным. Так сложно не О, айде. Това е Диляна. Здрасти. Диляна е това. Здрасти. Айде, почваме. Как така стана, че започна да се занимаваш с музика? От доста време почнах да слушам рап, хип-хоп и точно по времето, когато почна да бъде така по-популярна тази музика, се увлякох по нея и реших, че защо и аз да не пробвам някакви рими за живота, за това, което се случва с мен. Разбира се, бях на 16 години и доста от моите връстници, те почнаха да се занимават с това нещо и после обаче някакси така се получи, че наистина ми харесна всичко това и започнах да се занимавам по-сериозно с писането на текстове. С музика малко по-късно почнах да се занимавам. За съжаление нямам музикално образование, но по някакъв начин се научих да свиря малко на пиано. Научих се от един мой приятел да работя с някои програми за създаване на музика и малко по малко нещата започнаха да се получават. Според мен най-важно е да имаш желание и така страст към това, което правиш и някакви резултати ще дойдат. Какво те вдъхновява за текстовете? Като цяло за парчетата ми и текстовете и музиката, всичко. Според мен това, което се случва около мен, живота, хората, ситуациите, в които попадам и някакви мои желания, мисли, неща, които споделям. Това е за мен един начин на живот, начин на споделяне на всичко това, което се случва с мен. Това са доста неща, пътувания покрай тениса и най-различни емоции, най-различни нови градове, нови хора. И тези неща оставят отпечатък като цяло върху начина на мислене, а пък той в свой ред оставя отпечатък върху текстовете и музиката. В интерес на истината, всеки един човек си има някакви неща, които го правят щастлив, на които той се радва в свободното си време. И за мен това е музиката и не искам даже само да казвам рапа и хип-хопа, защото в новия ми албум, който записваме в момента, който започнахме да записваме, ще има така доста интересен микс от рап, сол, рок, R&B, различно звучане. Вече се опитвам да и пея също така и ще бъде доста по-експериментален такъв един албум. Няма да е само рап и хип-хоп, но в свободното време, разбира се, докато пътувам, докато почивам след тежки мачове, както си каза, след тренировки, всеки си избира заниманието, с което да запълни свободното си време и за мен това е музиката и текстовете, стихотворенията. Циничный романтик, никчемный пиарщик. Мой риск без гарантий, зато я настоящий. Себя все чаще за ошибки корю и виню. Но как и раньше, без улыбки не пройти ни дню. Може би 90% от всичко, което правя аз, като текстове е на руски език. Не знам защо, но моята теория е, че може би малко по-лесно е за мен да пиша на руски, защото езикът е по-богат и думите са малко по-къси и обикновено можеш да кажеш едно и също нещо с няколко различни варианта. Колкото повече се намирам в България, толкова повече имам и желание да пиша на български. Много скоро ще излезе една нова песен моя на български език. Но това за сега е тайна. Много скоро ще пуснем в интернет. Аз няма да забравя и дъжд да вали
ще обичам града, който расте, но не старее. Където и да съм и каквото и да правя, родния си град аз няма да забравя. И дъжд да вали, и слънце да грее, аз ще обичам града, който расте, но не старее.